В началото на кампанията ще се проверява дали велосипедистите и хората с каруци имат осветление и сигнализация. Освен това, ще се обръща и внимание не само дали шофьорите, но и дали пешеходците спазват правилата за преминаване през пътното платно. Прави впечатление, че пресичат на необозначените за това места и това е реално, както се досещате, предпоставка за възникване на тежки пътно-транспортни произшествия. Проверките ще обхващат и това дали автомобилите са с зимни гуми. По закон те трябва да са с грайфер най-малко 4 мм. По-навреме си ги сменям, да не чакам на опашки по сервизите. Много е важно, разбира се, то иначе без зимни гуми, за къде, на никъде. При първия сняг проблема е при товарните автомобили, защото там обикновено се забелязва едно забавяне в този момент със смяната на летните с зимните гуми на теглищите колела и обикновено те, знаете, че причиняват задръсвания. Затова, заедно с Държавната автомобилна инспекция, полицията ще прави засилени проверки и на камионите. Значи полицията не притиска шофьорите, просто това е задължително, за да бъде безопасно движението по пътищата. 50 лева е глобата за гуми, които не отговарят на изискванията. От полицията обаче обръщат внимание, че при такъв случай автомобилът може и да бъде спрян от движение.